Здравейте, дами и господа! Сега ще играем Minecraft Pocket Edition. Първо ще ви покажа как да си качите, ако искате 13-ката. Ето, за да не мислите, че ви лъжа. Да видите, че Minecraft 13-ката. 13.0. Ето Minecraft и вижте какви пъти. Само да си го преместа. Ето Creative. Видите какви предмети има, за да мислите, че ви лъжа. Аз ще си кача и друго. Ще кача много такива приложения. Ето вижте. Само да ми помните, че ви лъжа за това. Ето вижте. Ето в меч какво има. Вижте. Хубаво, защото аз ще ги изпробвам. Ето това е най-якото. Сега ще ви покажа да взема Iron Door само. Сега ще включи телевизора. Сега къде е това? Вратата къде беше? Вратите се тук. Вярвам, че бяха и тук. Iron Door. След това тук това го вземе. Може всичките, където нали ги виждате. Ето това става всичко. Ето, например, ето така. Ето и вижте сега. Да. Ето. Има и Lost също. Нали знаете. Така е го ръгна сега. Това ми пречи много. Ето, по-скоро ето тук някъде. Да, не ми пречи. Ето го. Тези, които не знаят как да запусна Майнкрафт. Значи аз много бях. Аз значи съм много добър на Майнкрафта. Просто ще показвам. Чакайте сега с оста да си я затворя. Просто... Да, ето. Да, добре, само това беше сега. Сега ще ви покажа как да си качите тази Майнкрафт. Извинете за една секунда. Така, ето сега отиваме в Google. Не в Google Play, а в Google. Къде беше Google сега? Да. Ето го. Пишете Aptoid. Или пък може и гласово. Ето. Aptoid. Само че се пише така. Aptoid с едно да без да написам 2. Сега отиваме в ето тук. Ще ви излезнат изстава Aptoid. Директно можете така. Ето с интернет винаги. И сега ще ви покажа нещо особено, когато си качвате игри от Aptoid. Инстал и ето и си изтегля. Google, нали? Запомнихте от Google. Не от Google Play, а от Google. Добре. Да се качи. Сегнато завърши, сега сигурно след всеки момент. Какво правя? Да видя дали ми се е качил клипта в YouTube. Едно клипче готина ник. Това е готина клипче. Вижте. When it stays on, lads? Yes, I'm Cristiano Ronaldo in it. Yeah? Well, I'm Neymar. Малко бива.
Да, вижте. Прежете, ще се качи пак. Сега това ще излезе. Лента е блокирано. Сигурно на телефона ви ще блокира инсталирането на приложението. Научете повече неизвестни. Сейчас няма да го инсталирам, само ще ви покажа как. Аз си го инсталирах, качих си код ми трябва. Сега тук ще ви напише някакви глупости, ще стигнете до известни личности. На известни личности. Натискате го ОК и то ви се качва. Да, това исках да ви покажа. И до скоро, дами и господа, ще се срещнем в следващото ни видео.